Biraz kuryaki yaptım. Сега пък нямам стрели да имаш да ми дадеш. Опа, аз ти... Аз ти имам до ларпшопа. И аз имам и аз ти направя. Сега виждате като... А где все купи стрелой? Money. Money. Давай пидись. Телепорт. Сейчас опять я не вижу на купище. Давай я спишу с главным купом. Как и ты? И вам припас морщика. О. О. Ама ти не сега качу още. А, прими. Чакай, не ги нападай да се включа. Така. Сега съм готов аз. Не почвай. Да почвам ли? Спорт! Мърчо! Умря! Дай, дай ман! Приеми бързо! Приеми бързо! Аз имам ротен флеш. Супер! Горе-долу сме добре! Ами николко! А на теб ти искаш... А то къде беше? Ще ми кажеш ли? Аз съм в Недъра. Ай, майка! И баба ти ли гледа това филм? И моята баба гледа това. Кебаи, кебаи. Следвай ма! Тук по-внимателно. Че аз не съм много добър в джамповете, иначе да ме бяхте видяли на един приятел, като му казах, може да аз имам джимп мапа, ама не знам как да го кача в него. О, о, о. За да си направя лък, що? Да, уе, ти не знаеш ли? То също ми близо. А, как се правиш и въдицо, е? Чакай. Имам! Дърво. Направих. Случайно да имаш такова. Ауи! Направих! Пигман! Да почвам ли? Те са много. Дома. Нет. Паскине. Прими. Че ма смачкаха. Чё ты? Не, ой. Ай, вот, вот. Приеми, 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 приеми. Скичем. Скичем. Бързо, спатай. Има някакъв съзнаем антеничант на кнеч. Не знам, то с магазин 30 години спи от него. Може да запишете.
Каждый запишет такой викторец попал, такой попал. Всех не надо почвами. А, и когда видишь, какой мы примерный... Кучи, здрасте! Не смети, налива. Майчинишка, да смети. Телепорт не со мной. Телепорт не со мной. Ай, тут. Эй, там, драписа. Эй, там, качиса в горе, да видишь, какой мы. Ты пигмена, с тем же почку. Здравствуйте. Да, ты на один удар мне взял тут пулю от крафта. Да, ты на удар, на три удара сам. Упс, без тебя не знаю. Чё ты чила? Знаешь, иду, мама. А. Чакай. Бро. А сам жив? А, только си жив. Где мой сбуток? Бурду приемай. Бурду приемай. Давай, помазну. На мене? Писно добре. Хай, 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 твой козамар. На бандика. Сяк. А имам едно голден къщен. Ай сега да ги почвам. Карева е, нали ще ме убиват и ви. Защо винаги? Чисто потихи. Чакай. Чакай, уэй. Вету. Приеми, приеми, приеми. Чакай. О, Тео, тук сме в сервера, сме, да знаеш. Ош! Тео, не пиши! Пиши в чата на Майнкрафт. Кучи! Едно от кучи го видях. А! Аз бих един, ама не съм най-дин хит. Те с пигмените взимат много хръв. Аз ще покажа да къса. Тука съм. Да дойда ли? Вземи тия торчове от там, ако искаш. Къде? Къде? Видях единия. Имам пигмен мъжо. Арчен. За теб. Чакай. Ям ти ми поканата, че паднах една дупка. Къде види, къде са пигмените, че им чувам гласове? Тук има печка.